Здравей! Аз съм Фърген Вилюс и днес ще играя с един приятел на Веронка. Неговия акаунт в YouTube се нарича TeamVGS. Проверете го. И да, ще играем на CNC Stack. В Hypixel. Да, в Hypixel. Ето го. Доста къпич. Его. И както ви казах, проверете TeamVGS. Добре. От теб ли е тенцето? Не. От мен не е. О, виждам този дете с тенцето и го преследвам му етап. Аз не ги отивам в единия край и почвам да ги бутам. Кой дойде при мен и го бутам. Не ме излагай, TeamVGS. Веронката. О. Значи, къде му е моето място? Мой заглед ти бежец, да. О, да, тук горе сте. Тук се къртят цял... Тук голямо мере става. Е, точно в този сега. Hardcore Master. Тролмастер, аз съм тролмастер, ти си пакат. Ей, кубам бутежа, изрод такъв. Тук е някаква проститутка. Благодаря. Е, кой има скин на проститутка, наистина. Скъпаният Стив! Тролинг да Стив! Тройник да Стив, мен. О, е, този направи изпърчачек. Този някакъв стои да ма бутне мене и някакъв изпърча. Оу, ти си тиенцето. Къде си е? Къде си е? Много бързо сега ще прехвърля тиенцето. Да, да. Мреш. О, да, майта виждам. А не, това е простите. Какво е? Аз така някакъв... Този чака само да ме избомби и аз някакъв скачам. Бом, бом. Направо го размазах. Аз само тук чакам някой да дойде, пак ще го бъде. О, не. Умираш. Ами бе. TeamVGS се излага. Но да, знаеш от... Мрети. И двамата мрети, що се смятате за една чека. Мрети. Аз само гледам. 4. 3. Бум. Аз само гледам. Аз бяхте, бе. Аз се излагам. Аз само гледам. Живи се. Да. О, байс, печах. Аз тук само чакам някой да дойде да мине и да го бутна. Дай тук ще скрия. О май гад. 35 секунди има. Аз да гледам отгоре. Като гледам не виждам никой. Абсолютно никой няма. Само някакви тенцата се разхождат. Като някакви безделници. А, тази така същата. Знаеш за кой говоря. Я преследва един. Ей. Качо, бич! Какво съм скрит? Аз не съм скрит. И тук правам да тролна някак, като се пробва да се качи. Да го бутна. Следно. Почва ПВП. О, то си сенцето! То си ма цапна! Майко, чек, то си сенцето въобще не ма цапна. Някакъв скочи при мене, не можа да ма цапне, аз някакъв го свалих. Бай си, пича. Тук е време за тролване. Яко тролване. Те си някакъв почват да бягат като оди. То си как се хвърли. Бай си, якото. Ще видиш на клипчето как някакъв само. Тос до мене и някакъв тос става, скача на паркалто, проститутката е тенция. И скача, идва при мене, не ма цапва нито веднъж човек, пробва се. Накрая с някакъв го цапвам и тос се върши. О, намерих бруталното място. Къде бе? Ето така някакъв. Най-горе на средата ли? Не, така са никъде не мога. Аз съм на хълм, никой не може да ме успива така. Бас. Само аз да не стана тенцето, ще умра 100%. Освен ако тост така... Не е фрейдж. Тото само го преследва така. И така някакви тенцета се разхождат безделно. 10 секунди, мъртви са. Паркор мастър. О, двама преследват един така... Умрат, мъртви са. Да, мъртви са едно.
Само някой, защото няма никой около мене. Само аз да не съм тия институтскам спаци. Да се не съм бил, да. О, не съм аз, супер. Майко. Пада бе, пада бе. Тра-ла-ла-ла-ла. О, виждам един. О, виждам двама. Майко, те не може да че я се скрият, ако се укрия. Ти въгъзи. Майко! Как се крил двама човек някакъв... О, шет, един е маймо. То се слябе. И двамата се слепи, май. И изривих се, да. Честима сме. Трябва да намеря някой. Ах, отивам в центъра. Шпиритос, малък. Майко, аз не съм бъл. А то ти... А, не, аз не съм. То ти е дед мача. То стенчето ме преследва, майко. Имам боцна. А как му го цапнах? 28 или 11. Мъртъв съм. Още много време не се пресне. Аре, бе, не горите цапнах, бе. Мъртъв съм. Това ще ги е по-отдох. Аре, не мога да го цепна, бе. Ааа, май гад. То сколко близко беше... Някакъв ще видиш на клипа. Как направо, много брутално, някакъв почвам да го цепя този Батмана с короната. Само го цепя и накрая не можа да го цепя, ами да. Кога ще ги е плод? Ти! То се шук. Това е Тим Виджес. То се скъпва на Батман, че е кебас, пече. Да, в Тим Виджес имаме 150 сабскрайбера. А тук имаме само 8. Кога ще е плод да шли, че ти ми тако? Да, знам, утре. Два тиентито, два тиентито! Да, че кебас, аз как го преследвам този човек, ще видиш, докосвам го човек, кебас и не мога го уча. Ай, трябва да го удариш там 2-3 пъти. Ми ударям го, този някакъв постоянно почвам да го бия, този накрая оживява, и този Батман, как е? Ай, че там почва се, качваш ли? Гадно е, че не можеш да ги пипнеш, гледаш ли го? По-бърз си, обаче като почнеш да го цъкаш, ще накрая нещо са бъгла. Паре, бе! Аз гадно къде е звездичка, тя не бъде. Даде. А за тебе. Към мъртъв. Покажи се компаса, ние може, той може да видя компаса. Не, не може. Може. Е, добре, приятели, това беше всичко от нас. Както видяхте и то са филмът, като с наш човек. Пиште, да. Добре, това беше всичко от нас. Добре, че гледахте. Чао.